Maderski konnik. Мадърският конник представлява уникален скален релеф, датиращ от началото на 8 век. Релефът е изсечен върху 100 метрова, почти отвесна варовикова скала. Той е единственият подобен релеф на територията на цяла Европа, без паралел в европейско културното наследство. Грижливо изработената композиция на релефа представлява ловна сцена, която в естествени размери са изобразени конник във вход надясно, който пробожда с копие поваления в предните крака на коня лъв. Пред конника има летящ орел в хералдична поза, а зад него изображение на куче. Около тази сцена има надписи на гръцки език, разказващи за важни моменти от историята на българската държава. Първият надпис е от времето на хан Тербел, 701-717 година, и разказва за помощта, която ханът оказва на император Юстиан II да си възвърне престола в Константинопол. Вторият надпис се намира вляво под конника и от времето на хан Кормисош около 756 година. Отнася се за българо-византийските отношения и за данъка, който по това време Византия изплаща на България. Третият надпис, разположен долу в дясно, е от времето на хано Муртак, 814-831 година, и отново се отнася за отношенията между България и Византия. Съществуват тези, че конникът, изобразен на мадърският барелев, вероятно е някой от българските владетели. Аспарух, Тервел, а може би Крум. Въпреки че споровете по въпроса не са приключили, наложило се мнението, че конникът изобразява български владетел, а прободеният и победен лъв символизира Византия. През 1979 година мадърският конник е включен в списъка на световното културно наследство на ЮНЕСКО. Мадърският конник е открит за съвременната наука и описан за първи път през 1872 година от Фелиц Каниц.